А да покажем една красавица от днеска. Xenoni Angel Eyes. Доказан мотор. Без никакви забележки вънка. Хубава черна джанта, дискове накладки са много добре, нищо не изсвети, че има заправяне и така нататък. Колата вънка няма абсолютно никакви забележки. За ценители, такива стари коли бих казал, че една на милион да дойде по този начин. Швейцарка е. Може би и затова е толкова хубава. Ето показвам цялата боя. Колата навсякъде ето така. Оригинал, без прашинки, без течове, без мизери, без боядисвани детайли. Просто е за ценител. Който иска да изпъната кола, да дойде да види отдолу, няма точка ръжда. Само да видя как мога да го смоля. Сега е заключена, сега ще отворим една секунда само да видим къде е ключа. Така. Копчета. Кората е прекрасна, няма да е изтъркана, изпилена от каране. Седалката я виждате, че е в уникално състояние и си абсолютно оригиналната седалка. То е дясната, пак по същия начин оригиналка хубава. Кори. Като ви погледнете волана, трябва да се сетите за какво става. Просто оригинален волан. Топки. Джойстици. Колата е магазин. Педали, каквото и да ги гледат изобщо, тя просто е като нова. Поставяме ключа. Така веднага се пускате ни навигации. Натискаме старт-стопа, всички лампички светят. Когато запали колата, лампичките гаснат, защото в момента няма никакви проблеми. На 150 000 км е. Оп, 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 оп. Да, ами че съм на улица Абагар, което е така. Това е нашия адрес София, Горубляне, улица Абагар, номер 19. Се влиза в дясно през черната врата, веднага като завиете. По Абагар има навигации, медии. Абе, деца вика, всичко има. Така, давам си, тук има меню. Радио, BMW сервизи, дърбара, Energy, музиката. Хубаво свири, климатроника работи безупречно. Какво да ви показвам повече за тази кола? Ще ви я покажа и отзад да видите нещо много интересно. Скоростите. За F16 вече сме на директна. Сменяме пред вас да видите. Парк задна. Няма дърпане. Парктроник. Неутрална. Директна. Колата не рита, не лупа, не тупа. Пускаш педала и тръгва. Обаче, понеже е отворена вратата, вижте сега какво ще стане. Тръгва и веднага спира сама. И пише, че вратата е отворена. Тя е с по-нови автомат. Той е по този начин. Когато затворите вратата, вече може да си карате колкото искате. Тук ви излиза Temptation, че вратата ви е отворена. И не трябва да карате. Но когато я затворих, вече няма проблем. Има много лек волан, много е хубав трилъчов волан. Имате автопилоти, мултифункционален волан, Bluetooth. Това даже не знам и какво е с количката, вече който знае, има DTC. Леста на таблото е хубава, тези повратите също, тавана е като нов и тук има нещо много интересно отзад. Сега ще ви го покажа. Даже малко я нацапах, защото супер чиста вътре, красива кола. Фалцове, вижте за какво говорим. Тук отзад има един Ford Alpine, който седи отзад, има си дистанционно и две слушалки, може да си гледа. Общо взето е това. Вижте как работи това BMW. В момента е запален. Е тъп състояние.